Здравейте, приятели! Днес, след поредната обсесия, реших така дойде ми отвътре да направи това видео. Първо една вметка, аз съм Владимир. Имам ОКР, обсесивно-компулсивно разстройство, натрапливости, невроза. Всеки го нарича както може и знае. Да правя това видео, първо, за да ми олекне малко на мен, че споделям. И второ, за да олекне на някои от вас, които гледате, че не сте сами. Обикновено хората, преживяващи натрапливости и състояния, свързани с тях, знаят много добре за какво става въпрос и че дори едно споделяне и дори виждане, че има друг човек със същия проблем, не премахва, но малко отпуска напрежението. Да. При всеки е различно като цяло по време на една обсесия активна, примерно, отвличането на вниманието и така нареченото префокусиране е полезно. Смятам, че при всеки това занимание би могло да е абсолютно и коренно различно. Ни се разхождат, други играят игри, трети се обаждат по телефона, може би четат книги, но идеята за цялото това нещо тук е, ако можем, да си помагаме взаимно. Взаимно, като споделяме в група, да речем, или като си даваме препоръки един на друг, защото всеки има различен начин и метод за справяне с обсесиите. И да си бъдем като приятели. Приятели в нужда се познават, както казват хората. Също така смятам за това нещо да създам и една група, да речем в Facebook, в която всеки може да сподели свой опит или когато има нужда да каже какво го тревожи, просто да получи подкрепа. Не съм професионалист, който може да помага. Явно не очаквам и да има професионалисти в групата. Очаквам да има смели и сърцати хора, които имат мотивация, която аз понякога не намирам или ми обягва, когато става въпрос за справяне и за префокусиране, защото като се появи една натрапливост, няма нищо по-важно от това да изпълниш самата компулсия, при мен именно премисленето. Много е важно да се премисли и всичко да е наред. Всичко да е наред логически, за да няма проблем, защото има ли някакво несъответствие, при мен нещата пламват и всъщност вадят ми извън релсите. Въпреки че осъзнавам, че това е натрапливост, че това е просто резултат от натрапливостите, от обсесивно-компулсивното ми разстройство. Но някои хора избягват тази дума, защото е прекалено стряскаща, затова ще ползвам думата натрапливости. Някой изключително трудно и използвам направата на това видео за вместване на вниманието. Ще се радвам, впрочем, не знам дали ще стане. Ще се радвам да споделяте, да говориме, да се оплакваме, както се казва, но споделената мъка е полумъка. Или мъка на половина. Вярвам, че има много хора, които страдат от подобно нещо, в лека, по-тежка форма, независимо. Някои от тях, според мен, дори не го и знаят. Просто го считат за правилно. Или за нормално, че това в такива поведения са окей. Но в един етап вече сам ще отговаряш, че това не е така. Всъщност това е етапа, в който може би търсиш помощ. Така, приятели. Накратко, това е 5 минути, мисля, че са напълно достатъчни за малко описание над тази моя идея. Пък вижте, тя се осъществи. Кой река Господ, така ще стане. Излязъл съм на минус 2-3 градуса тук днес. С вътрешно усещане, че това, което правя, е правилно.
Надявам се срещу мен или по-точно в тази група с хората, с които ще общувам, да бъдат също сърцати и приветливи. Та така. Чао от мен. Целувки.